Сега се прехвърляме по европейската тема в Лондон, където ни чака Аспарух Йорданов. Става въпрос за посещението на Ангела Меркел, но преди това искам да кажа две думи на зрителите. Вчера, когато толкова много говорихме за преизбирането на Барак Обама, от многото отзиви, вероятно сте видяли радостта на Ангела Меркел. Тя наистина изглеждаше изключително радостна и не можах вчера, но сега искам да кажа защо Ангела Меркел беше толкова радостна и е. Защото освен всичко друго, освен че направи исторически пробив, Барак Обама е и всъщност първият лидер на голяма западна страна, който бива преизбран въпреки кризата. Така че това дава много надежди на Ангела Меркел. И тя е сега в един подем, който се изразява в едно посещение снощи в Брюксел, след това в Лондон. Паро, какво стана? Здравей, Весо. Имаше проблеми между Меркел и Камерън, които докъде стигнаха сега? Значи Камерън и Меркел се срещнаха късно снощи на номер 10, най-вече за да изгладят разногласията си по отношение на европейския бюджет. Преди срещата им, между другото, Камерън заяви, че бюджетът трябва да бъде намален или в най-лошият случай замразен, на което госпожа Меркел с доста благ тон обаче отвърна, че за момента леко увеличаване е просто наложително. Все пак двамата изразиха общо становище, че европейските страни трябва да се простират според чергата си, както и целият Европейски съюз. И в крайна сметка Великобритания и Германия имат общ интерес, тъй като и двете страни в момента са донори. Камерън ще се бори за взимане на по-трудното решение, все пак каза той, на следващата среща на държавите членки. И според него трудното също ще бъде, че на масата ще седнат 27 страни с 27 различни мнения. И отново напомни, че няма да се поколебае да наложи вето на всяко едно предложение, което настъпва интересите на Ситито и на Уестминстър. Добре. Разискваше се... Да? Да. Какво се разискваше? Друга тема също беше разисквана за евентуалното излизане на Великобритания от Европейския съюз. Точно това исках да кажа, Аспарух. Извадих сега от интернет данните на това последно проучване. 49% от хората в Великобритания искат страната да излезе от Европейския съюз, 28% да остане, 17% не са решили. На срещата, която бе тук, Меркел също беше леко така предизвикана от лидерът лидерът на британската партия за независимост Найджел Фараж, който по-рано в Европарламента каза, че Европейския съюз и Великобритания трябва да преминат под, може би, един развод по взаимно съгласие. Още там Меркел даде обаче твърдо позицията си, че острова трябва да остане в Съюза и попита англичаните риторично биха ли били щастливи, ако бяха сами останали на този свят. Иначе германският канцлер отказа да дава насока на Камерън по тази дискусия. Каза, че не иска да се меси. Това е нещо, което англичаните сами трябва да преценят, но ще направи всичко по силите си, за да запази UK в Евросъюза. Добре, нещо по темата като става въпрос за референдум, за шотландския референдум, какво се казва? Той ще се проведе. Референдумът ще се проведе в края на 2014, мисля, че. Мисълта ми е дали има голям национален дебат или не, или се чака да се види какво ще стане следващата година, кризата и така нататък. Дебата мина. Дебата основно беше дали да има референдум. От тук нататък, колкото и да дебатират, всеки, който има мнение, може да отиде и да го каже на референдума, но честно казано, никой не вярва Шотландия да се отдели от Великобритания. Това би било просто едно безумие. Още повече, ако трябва отново да кандидатстват за приемане в този иначе не много обичан Европейски съюз. Каталуния казаха днес, че искали да излязат от Испания, да се разделят, но да останали в Европейския съюз. Това е много интересна тема, която ще продължим. Благодаря. Пряко от Лондон Аспарух Йорданов. Сега се прехвърляме в Пекин, защото там започнаха отдавна очаквани събития.